Добре дошли в кафе Централ Парк Клуб, където учениците идват в междучасията, хранят се и си споделят за нещата от живота. Но под повърхността някои млади хора може тихо да се борят с нещо наречено хранителни разстройства. Нека проучим тази важна тема. Хранителните разстройства се характеризират с нездравословни хранителни навици и изкривен образ на тялото ни. Те могат да засегнат всеки, независимо от възрастта, пола или произхода. Често срещани видове хранителни разстройства са анорексия, булимия и разстройство от преяждане. Всяко от тях включва нездравословни хранителни модели и може да има катастрофални последици. Анорексията включва сериозно ограничаване на храната или дори липсата на такава, което води до изключително ниско телесно тегло. Страдащите често имат силен страх от напълняване и изкривена представа за тялото им. Булимията включва цикли на преяждане, последвани от вина за приетата храна и нуждата от повръщане. Индивидите често поддържат относително нормално тегло, което го прави по-трудно за откриване. Разстройството на преяждането включва повтарящи се моменти на неконтролирано преяждане през компенсаторно поведение. Страдащите често се чувстват смутени и се изолират. Хранителните разстройства могат да имат дълбоко въздействие върху младите хора. Те могат да повлияят на физическото здраве, психическото благополучие и цялостното качество на живот. Ранната намеса е от решаващо значение. Имайте предвид предупредителните признаци като драстична загуба или надаване на тегло, загриженост за храна и калории, чести ходения до тоалетната и повръщане след хранене и оттегляне от социални дейности. Превенцията включва насърчаване на здравословната връзка с храната и образа на тялото. Хранете се здравословно, избягвайте диети и насърчавайте откритата комуникация относно позитивното отношение към тялото. Лечението на хранителните разстройства обикновено включва терапия, хранителни консултации и медицинско наблюдение. Ранната намеса е ключът към възстановяването. Изграждането на устойчивост е от решаващо значение. Поставете си постижими цели и не се страхувайте да поискате помощ, когато е необходимо. Не забравяйте, че не сте сами. Хранителните разстройства са лечими и има налични ресурси, които да ви помогнат. Грижете се за психическото и физическото си здраве и винаги се обръщайте към доказани професионалисти при нужда от подкрепа.